gentlemen, want some ice cream? The official this week's number one. Погледнахте танцува с върхото разне и гаса. Вътре се сблъскил и те по TikTok класа. Като те дигна, да не усетиш, те карам да вибрираш, като засветиш. Всичките гледат писина и ура в танца. Като те намира на породи, като си имам пожарца. Влизаш в кафе и всяка мисъл е гореща. Чувствам се добре с вас и всеки го усеща. Почваме се на вратата, нека цели жести по-раздвижи си водата. Обичу, продължавай да танцуваш, да си гръфо. Искам само бея, пара си е мой. Ще ми се протига върху мене, как се видиш и за сладоле на мина, кладам се да се пече. Твоето до танца е сега ще ме довърши. Втория куплет е този, в който мога ти свърши. Този ритъм пак и взима, патите ще има, но другия ден главата ми е по-разкорима. Видяхте ме в момето, давам презето, първо, второ, трето и това нещо по цяло лето. Добре изглеждаше на прима виста, ако ти си мотора, аз съм моториста. Чувстваш се добре, тъкно се разкръши, слушаш третия куплет, който вече свърши. Искам всички сега да извикате много силно за зрителите на Бокс ТВ. Искам да ви чуя! Продължаваме нататък и ще ви спеем една малко по-сериозна песен. Чувствайте се поздравени. Тя се казва "Влюбени в свободата". Пожелаваме и на всички да вярвате в това да бъдете свободни.